Здравейте хора, аз съм Ендърбос и днес ще играем Build Battle, като намерим място където да джойнем. Ето. И има една моя приятелка, дето по месенджера говоря. В момента не говоря, това е на лаптоп, на компютър. В нета пишете просто www.messenger.com и то ще влезе в месенджера и правите си паролата в фейсбука и си готови. И днешната тема е котка. Най-лесното нещо. Ще направя една малка коткица, което ще бъде много лесно. И тук това и Animals, едно ето, цело, цап. И когато почнем, сега да разгледам из карта, из Empty мапа. Всички почват. Какви са играчите? Добре. И мисля да почна клипа, когато дойде да започнем с това, защото ще изиграем две игри, а за две игри да чакате толкова много не си струва. И след малко така хора започваме, това е първият път. Котката много грозна и малко така. О мага! Тая цензура! Не, его е, това опаща го. Какво пише? Напишете много яко, ако и вие не се грозотия. Това не е котка. Дори да е, не дей. Това трябва да се насъдим просто. Това е котка в най-новия Snapshot, който още не е излезъл. Ето ги моите котенца. Мега яко. Добре. Това е доброчко. Изстреля задни огньове. Глупости, махай се. Задните огньове ги прей в къщи. Не по публичното място. Мама ти.